Las lluvias torrenciales e inundaciones en Grecia, Turquía y Bulgaria han causado al menos 14 muertos, 4 de ellos en la costa sur búlgara. Имаше една жена, която беше в къмпинга с малки деца и казваше, че като била в самата каравана, водата е стигала до тук и ги е държала и се преместиха в нашия хотел. Се ги приотиха ги, защото няма къде да отидат. Кой каквото като багаж успял да спаси, някакви документи, деца, одеяла, бяха и тук беше като бежански лагер. Más de 1000 personas quedaron bloqueadas. Coches y caravanas eran tragados por el Mar Negro en la ciudad turística de Tsarevo, donde las autoridades declararon el estado de emergencia. La mayoría de los ríos de la zona se desbordaron y se derrumbaron varios puentes. Ако успяхме, всички щяхме да сме в морето. Седяхме по бански, по гащи, голи и сега се опитваме да се спасиме. Всичко ми е вътре, документи, работи. Няма. Никой, господин никой. El primer ministro búlgaro anunciaba que se facilitará ayuda económica a los damnificados dentro de 2 meses. Една сума от 1512 лева до тази сума, които се дават за повредени къщи, помещения, там където живеят хората, и отделно има друга сума, която е до 2500 лева, свързана с повредени уреди, електрически уреди, там където трябва да се възстанови отново нормалния живот. Mientras la Cruz Roja reparte comida en lata y agua potable a los afectados. Евакуираните са настанени в частни хотели според информацията ни предоставена, а в малките населени места, където като гости, кметските наместници са успяли да осигурят логистика. От цялата страна имаме готовност екипи, които са професионални психолози, да дойдат на терен обучени да работят в такава ситуация. Según la ministra de Turismo, unas 4000 personas se han visto perjudicadas por el desastre. Todavía se tiene que evaluar el coste total de los daños, que se calcula se elevará a millones de euros.